сега ще преминем към следващата задача, която ще бъде да огледаме хубаво резултатите ни. Ще видите резултатите ви такива, каквито са били в началото, такива, каквито са били по време на срока и такива, каквито са били на външното оценяване. Това са резултатите ви по математика и по български език. Отначало не знаехме какво представлява национално външно оценяване, но с месеците и времето нашите госпожи ни даваха тестове и се запарихме, защото искахме да покажем колко сме умни, интелигентни, да постигнем крайната цел 80%, но ние искахме да направим над 80%. Ако имахте още 2 месеца в училище, какво още бихте искали да постигнете? Да постигнем целия клас 100%. Искахме да постигнем целия клас да минем 100%. Да станем 100%, което е напълно възможно. Да. Тази тетрадка за напредъка записваме процентите и точките, които сме изкарали на пробните оценявания. По български сме постигнали нашата цел над 80%. В началото общия ни резултат беше 51%, а крайният ни резултат е 82%. Чудесно. И на какво се дължат според вашия отбор тези резултати? На старанието ни. За това, че сме учили, за това, че сме правили пробни външни оценявания. Това от 6% на 60%. Е 6% на 60%, но 55, 20, 60%. 10 пъти повече. Сякаш изпил отваря за знание. Кой е показал най-голям напредък? Толга. Чудесно. Защото от български от 6 точки е стигнал... От 6% е стигнал до 60%. Ще аплодираме ли Толга за постижението? Браво, Толга! Стефчо, я ти пробвай да кажа. Ти пак ще говориш ли си? Сериозно. Някой се напрегазва. Ориентирайте се вече към приключване на обсъжданията. Готови сме! Се преказва. Стефчо, спаси нам. Чудесно. Сега е време да оценим как работихте сега в тези екипи. Ние си дадохме 24 точки. Всички имаха задача. Толга следеше дали всички работихме. Станислава и Румена записваха. Аз изнесох материала, който сме Тоест лесно сте си разпределили ролите. Да. Чудесно. Работата в екип е... Например, ако сме строители и почнем примерно 5 човека трябва да се вземат с една постройка на, примерно, кучешка колибка. И някой, ако почне, това трябва да бъде тук, не тук, и то докато ние се караме и правим интриги, то колибката ще се разпадне. И днес табелките ще ги раздаде Румена. Румена, кой трябва да получи табелки днес? Днес трябва да получат табелки Станислава, Чиде, Сечил и Толга. За какво ще отговарят те? Станислава ще отговаря за тишината и реда, Толга за пазителят на времето, Сечил за събиране и раздаване и Чиде за награди и наказания. Защо избра тях? Защото много добре си изпълняват ролите. Добре. И защото вчера слушаха? Защото вчера слушаха и заслужават табелки. Когато получиш някаква роля, няма значение каква, ти се чувстваш много отговорен, защото си се трудил да постигнеш това и се чувстваш някак си по-различен и ще се стараеш следващия път отново да имаш табелка и да даваш пример на другите си съученици. Моята задача е да наблюдавам кой слуша и кой не слуша. Ако някой не слуша и госпожата му направи забележка, аз си пиша на лище колко пъти му е направил забележка. Ако го похвали, го избирам за следващия ден да има табелка. Според мен, един ученик да бъде самостоятелен означава сам да взема решения, а не учителката, като, например, се скараш с някое дете и да хукнеш да казваш на учителката: госпожо, елате да ми оправите отношенията с
някакви дете, дето съм се скарала, сами да вземем решение какво да направим. Самостоятелността е да могат да обработват информацията, която получават критично и да отсяват това, което наистина отговаря на тяхната истина и на техния вътрешен свят. Според мен означава да си самостоятелен, ако имаш да избираш между няколко неща, да знаеш кое да избереш, кое най-много ще ти помогне. Да се развием логиката. Примерно, когато не знаем какво, не знаем правилния отговор. Почваме, примерно, от кой е подписан Стефанския мирен договор. И, примерно, пише Хан Аспарух, той изобщо не е бил, тогава не е жив. Логика. Да си пишем самостоятелно домашните, не на всяка лесна задача да питаме госпожата как се решава. За мен това означава да си отговорен винаги, когато примерно си правиш домашното, да се отнасяш старателно с него, не да не те е грижа за него. Също така много ми се искаше, когато вляза в класната стая, това, което виждам да е едни ученици, които като цяло се справят и без мен. Т.е. сами си раздават материалите, сами си засичат времето, включително сами си проверяват домашните, когато вече имат един модел на вярно проверено домашно, да им имам доверие, че те могат да се справят и сами с всички тези неща. Класният ръководител на 4-ти клас е госпожа Сийка Маринова. Човек с много опит и с изключително свежи идеи самата тя за работата си с децата. Много от подходите, които изподелях аз, че смятам да прилагам в работата си с децата, не бяха нови за самите деца, защото тя вече беше правила нещо подобно или нещо в тази посока. И всъщност, когато изподелих каква е моята идея и каква е моята визия за това, какво искам да постигнем с децата, първата реакция наистина беше вау, амбициозна цел, но нито за миг в нея не е имало някакво съмнение, че ще можем да се справим. И някакси естествено започнахме помежду си да общуваме и да работим в една посока. И мисля, че това е основното. Еднаквото послание, което даваме с класния им ръководител и това, че им даваме свободата, наистина да усетят, че те могат и сами и че ролята на учителя е по-скоро подкрепяща. И госпожа Хинова даде цялата задача за нас, ние сами да организираме тържеството, а не тя да го организира, само да ни раздаде за думички. Не само тя и госпожа Маринова, защото ние честно завършваме годината и не се оправяме сами, учителите. Не е честно спрямо тях и ние като ще се падаме като мързеливите четвъртокласници. Бих искала да видя учениците си след 10 години като едни самостоятелни, отговорни хора, които имат чувство за отговорност както към себе си, така и към обществото си, към държавата си. Хора, които са готови да се развиват и които са готови да постигат много неща. Всеки в посоката, която е избрал, всеки с възможностите, които има, но ученици, хора, които никога не се отказват от целите, които си поставят и които винаги са амбициозни и се стремят да изкарват най-доброто от себе си. Финални думи, Ерен? За днеска избихме рибата. Съгласна съм.